Здравейте! Аз съм адвокат Росица Кавазова и днес ще говорим за трудовите злополуки, какво представляват те. Трудовата злополука са непредвидимите инциденти, които водят до внезапно увреждане на здравето, настъпило през време или във връзка с изпълнение на трудовите ви задължения. Като примери за трудова злополука можем да посочим изгаряния, порязвания, падания, счупения, проблеми при работа с машини, съоръжения или инструменти. Трудовата злополука може да се случи както в помещенията на работодателя, така и извън тях, ако съответно деянието е свързано с изпълнението на трудовите функции. Това, което следва да направите при трудова злополука, е да уведомите незабавно прекия си ръководител, да потърсите медицинска помощ, ако такава е необходима, и съответно да изискате документи за травмата. Настоявайте съответно да се изготви протокол за настъпилата трудова злополука и да се уведоми НОИ за случая. Пострадалият работник има право на обезщетение за временна неработоспособност, еднократно или периодично обезщетение от работодателя за причинените имуществени или неимуществени вреди. Това са болки, страдания и други. И най-лошото обезщетение при смърт на работника, което се получава и се изплаща на наследниците. Потърсете юридическа консултация с адвокат, за да може вашите права да бъдат защитени в най-висока степен. Аз съм адвокат Росица Кавазова.